Здравейте! Аз съм Сарабана. За сега ще направим така, че да можем всичко, което го правим с удоволствие. Клиповете с удоволствие. Всичко ще направим с удоволствие. Сега искам да ви представя моят приятел Пияницата! Здравейте, аз съм Пияницата. Интересно на всички вас. Няма да разберете. Какво се повтаря? Така да бъдем. Ще убира. Вие всички. Пияница, стига вече. Защо така правиш? Защо да се убира? Аз съм човек с характер. Не, порой да те убия. С дец. Може да беше малко тъпо, но това, което може за сега. И